В днешното видео ще ви представим случай на струпване и кръстосна захапка, причинени от двучелюстна компресия. Горните брекети са залепени през октомври 2015 година. При корекцията на трансверзалната компресия с трансплатинална дъга се наблюдава проблем с торка на десния втори премолар. През март 2016 година горната зъбна дъга е нивелирана и разширена и трансплатиналната дъга се сваля, а през август 2016 са свалени брекетите и са поставени фиксирани ретайнери. 3 години след края на лечението, експанзията на горна челюст е стабилна. На фронталните снимки се наблюдава как струпването в горна зъбна дъга е довело до кръстосана окузия на горния ляв латерален резец и долния кучешки. Левите централни резци са в ръбцова окузия, довело до гингивална рецесия на долния резец. През октомври 2015 след корекция на кръстосната окузия са залепени и долните брекети. Нивелирането на зъбните дъги с цел коригиране на струпването е продължило 10 месеца. 3 години след свалянето не се наблюдава задълбочаване на гингивалната рецесия. В началната ортопантомография се вижда липсата на зародиш на долния десен премолар, като персистиралият временен премолар е анкилозирал. На контролната ортопантомография се наблюдава намаляване на костното ниво в тази област и на страничните снимки можем да видим нетипично ниската позиция на временния премолар. След свалянето на брекетите следва протетичното му възстановяване. На снимките на долна челюст наблюдаваме компресията и последващото струпване в долна зъбна дъга. Като 10 месеца след поставяне на брекетите той е коригиран. 3 години след свалянето окузията е стабилна при такъв тип лечение на тежка компресия с струпване и кръстосна захапка. Благодарим ви, че гледахте това видео. Ако намирате това съдържание за интересно и полезно, любезно ви каним да се абонирате за нашия канал.